2022 година беше наистина много забавна, много интересна, много успешна, но в същото време за някои хора и за някои държави тази година беше наистина много мрачна. През тази година се случиха неща, се случиха събития, които един нормален човек не би си представил. През тази година се промени историята на човечеството за години напред. Ако преди 2 години някой от вас ви беше казал, че всичко това би се случило само в една година, някой от вас би ли повярвал? Предполагам, че не. През последните 2 години животът ни се промени коренно. Начинът ни на живот, какво ядем, какво пием и всичко около нас се променя с много бързи темпове. Но именно през тази година, приятели, се случиха много интересни, много запомнящи се събития, които ще останат в световната история за дълги години напред. В това видео ще споделя с вас за най-тежките събития, които успяхме по някакъв начин да ги преодолеем ние хората. Аз съм Айхан Фая и вие сте в моят YouTube канал. Благодаря ви за отделеното време, благодаря за всеки един лайк, за всеки един коментар, оценявам всичко, приятели. Искам да ви съобщя една много важна новина. Наскоро създадох Viber група, именно там ще споделям всички мои нови видеа и вие имате прекрасната възможност да научавате за тях първи. Ако и вие имате Viber и желаете да ме подкрепите, това е названието на канала ми в Viber. До края на февруари ще се опитаме да направим 1000 участници. Дали ще успеем или не, това зависи от вас. Благодаря, приятели. А сега ви желая приятно гледане. Първият месец от 2023 година вече приключи, но едва ли бихме забравили 2022 година през следващите години, понеже се случиха исторически събития, които няма как да ги забравим и именно днес в това видео искам да споделя за тях. Предполагам си спомняте как всичко започна с протестите в Казахстан. На 2 януари там избухнаха масови протести срещу увеличаването на цените на газа. Първо всичко се случи само в няколко района, но скоро протестиращите имаха и политически искания. Смъртта на много хора, масови сбивания със службите за сигурност и щети на частната собственост за стотици милиони долари. Още на 4 януари горяха сгради в Алмати. Президентът Такаев обяви, че е сменил Назарбаев начело на съвета за сигурност на страната. В Казахстан бяха въведени мироопазващи сили на ОДКС, който беше начело с командващия руския ВДФ Андрей Сердюков. Тогава изглеждаше, че нищо няма да помрачи тези събития, но колко наивни сме били. Никой не може да си представи какво ни очаква на 24 февруари. На този ден руският президент Владимир Путин рано сутринта обяви началото на военната операция в Донбас и навлизането на войските му на територията на Украйна. Толкова много събития се случиха тук за 10 месеца, че е просто невъзможно да се разкажат в едно видео, така че нека опресним спомените си за случилото се от първите часове и дни. Почти веднага Украйна сложи край на дипломатическите отношения с Русия и призова партньорите си за създаване на коалиция, осъждайки действията на Москва. Съединените американски щати, НАТО и страните от Европейския съюз наложиха безпрецедентни санкции на Русия. Сбербанк съобщи, че офисите им работят с нормално часово време. Тази новина беше важна. Кошмарно време. Жителите на Киев и Харков започнаха да прекарват нощи в метрото. Самолетите спряха да летят в югозападната част на Русия. Световните марки и компании започнаха да напускат страната. Някои от тях след това щяха да се върнат. Други индекси на фондовата борса се сриват с нея. Фондовата борса е затворена. $1 се търгува за 120 рубли. Страшно е да се пускат новините. На 2 август 2022 година Нанси Пелоси лети до Тайван. Всичко е било свързано с факта, че нейният самолет можеше да бъде свален от китайските военни, но председателят на камерата на представителите на Конгреса на САЩ обаче пристигна успешно на летище Суншан, столицата на Тайван. Медиите започнаха да пишат, че посещението ще бъде последвано от най-сериозната криза между САЩ и Китай за последните 25 години. Експертите сериозно обсъждаха възможността за военна ескалация.
Китайската народно-освободителна армия започна да провежда учения в Южно-Китайско море и представи своите самолетоносачи там. И самолетите бяха насочени в този регион. На 21 септември в Русия започна частична мобилизация на 300 000 души. Всички мъже в страната веднага започнаха да се спомнят какво пише на военната им карта и каква военна регистрационна специалност имат. В новините съобщаваха, че само граждани, които са служили в руските въоръжени сили и имат опит, ще подлежат на военна служба, а в действителност не всичко беше толкова просто и еднозначно. Медиите започнаха да съобщават, че до 700 000 души са напуснали Русия, има задръствания на контролно-пропускателните пунктове на руските граници, хората стоят на горен Ларс по 4-5 дни, руснаците масово отиват в Централна Азия и Кавказ. Кой би си помислил за това, че би се случило през 2022 година? От сегашна гледна точка в момента мобилизацията изглежда е спряла, защото и не се провежда, но няма официални документи за приключването й. На 27 октомври Илон Мъск купува Twitter. Мъск става един от най-големите акционери на компанията в началото на април, когато придобива 9% от акциите, но той винаги е искал повече и изразил желанието си да купи целият сайт. Целта му е била да запази свободата на словото. По това време много експерти бяха скептични към намеренията на Мъск, но той постигна своето и веднага започна да възстановява реда. Това, което той вече успя да направи, е да преработи политиката за управление, уволни половината от служителите и 5 топ менеджери. Между другото, служителите често са разбирали за своите съкращения от имейли, изпратени до тях. Мъск уреди проверка на разработчиците, промени платеният абонамент към увеличаване на сумата и много повече. Най-изненадващо е, че някои хора започнаха да виждат повече свобода на словото в Twitter, а други напротив. А трети бяха недоволни от тази новина. Края на годината ни даде плюс-минус добри новини. На 15 ноември населението на Земята надхвърли 8 милиарда души, въпреки че мнозина вероятно ще кажат, че това е лоша новина. Други хора пък твърдят, че нашата планета вече е пренаселена, но е невъзможно да се разчитат точните данни. Техният брой може да изостава с година или две. Следващата граница от 9 милиарда души се очаква след 15 години. Между другото, според анализите на демографите, още през 2023 година Индия се очаква да стане най-населената страна в света, която ще изпревари Китай. На 20 ноември започна световното първенство по футбол, което, както всички вече знаем, завърши със събитията от 4 години чакани, които донесаха слава на Лионел Меси. Неговата мечта се сбъдна. Националният отбор на Аржентина спечели световното първенство през 2022 година и той самият стана най-добрият играч на световното първенство. Финалният матч на националните отбори на Франция и Аржентина украсиха не само първенството, но и целият световен футбол. Рекорден брой дуспи, лични рекорди на Меси, жена съдия за първи път в турнира. Има още много рекорди, които са дълги за изброяване. Държавата домакин Катар отпадна от турнира и няма как да забравим хилядите смъртни случаи на строителите по време на строежа на стадионите в пустинята и скандалите, свързани с поведението на феновете. Невъзможно да не споменем и за COVID, или по-скоро за това, че сякаш се отървахме от него. Във всеки случай анти-COVID истерията отшумя. Страните плюс-минус са отворени за полети и маските не са непременен атрибут на лицето на всеки. В 2021 година не беше така. Въпреки че в Китай епидемията продължава да бушува цяла година. Няма как да прескочим и фактът, че популярни и влиятелни хора ни напуснаха. Спомнете си как цяла Русия изтръпна от смъртта на Юрий Шатунов. Никой не е очаквал неговото заминаване. Ако говорим за руския шоу-бизнес, също смъртта на Борис Моисеев и Пиер Нарцис беше громка. Този свят напусна и Владимир Жириновски, основател и постоянен лидер на либерално-демократичната партия. След смъртта му партията се свързва само с него. Жириновски е блок от съвременната руска политика. И не само съвременната, а през 90-те години той е написал своята история. Горбачов също напусна света. Нека да не унижаваме неговата личност. Човекът е приел страната в най-тежката ситуация. Да, не е успял да я задържи и това е довело до ужасни последици. Кралица Елизабет също почина през 2022 година, въпреки че изглеждаше като безсмъртна. Това промени изцяло британската политика. Почина също и Роби Колтрейн, известен с ролята си на Хагрид в Хари Потър. Кой според вас от достойните хора ни напусна през 2022 година? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Също бих искал да споделите кои са онези събития, които не са включени в това видео. Просто е невъзможно да покрием всичко, което се е случило през 2022 година. Как изминалата година ще остане в паметта ви, приятели? И какво очаквате в бъдеще? А какво ни очаква през 2023 година ще реши само и единствено времето.
Баба Ванга има много интересни предсказания. Предполагам, че знаете, Баба Ванга е правила много предсказания през годините. Някои от тях са се сбъднали, а други не. Но има едни предсказания, които евентуално могат да се отнасят за тази година. Направих страхотен отделен видеоклип, приятели. Баба Ванга за 2023 година. В този видеоклип говоря и споделям с вас наистина какво е предсказвала тя и евентуално което може да се отнася за тази година. И тя наистина предсказва едни много плашещи събития, от които, честно да ви кажа, аз настръхвам, не знам за вас, приятели. Също така искам да споделя с вас за Нострадамус. Предполагам, че няма човек на нашата планета, който да не знае кой е Нострадамус. Той също прави едни много интересни предсказания за тази година. Кои от тях ще станат факти и кои не, ние не можем да кажем. Но определено Баба Ванга и Нострадамус са двете личности, за които не спират да говорят както ютубърите, така и медиите и телевизиите. Линк за двата клипа ще поставя долу в описанието, приятели. Ако ви харесат и ви допаднат видеоклиповете, бих се радвал за един лайк, един коментар и защо пък не да ги споделите в социалните мрежи с ваши близки и познати. А какво е вашето очакване от тази година? Какво според вас ни очаква през 2023 година? Някои от вас ще потвърдят, че ни очакват само лоши времена, а други са по-позитивни и ще твърдят, че ни очакват много по-позитивни и много по-добри времена. Аз лично вярвам, че ни очакват много по-добри времена, въпреки всички тези трудности, които ни предстоят и въпреки всички тези трудности, които вече ни се случиха. Човек не трябва да губи надежда, понеже когато веднъж човек загуби надеждата си, тогава всичко отива и всичко приключва, приятели. Но човек винаги трябва да има надежда в себе си и да вярва в доброто. И това, което искам от тази година, е добро и мир. И знам, че то ще дойде. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Благодаря ви за отделеното време. Ценя вашето време и ценя вашите коментари. Така че, ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Също така, ако сте нов зрител в моят YouTube канал, то трябва да знаете, че отговарям на всеки един коментар. Това е много важно и много ценно нещо. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това са предсказанията на Баба Ванга за 2023 година. Това е видеоклипа с предсказанията на Нострадамус за 2023 година. И двата видеоклипа са много интересни. Натискайте, гледайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!